Моят мъж пенсионерът е книга, която ще ви разсмее до сълзи, но и ще ви накара да се запитате дали не сте позволили на ежедневието да ви надвие и да ви отдели от истинските ценности и чувства. Тук ще откриете историята на госпожа Роза Шмидт, чието семейен живот е изпълнен с опити да намери занимания на бездейния си съпруг пенсионер и да канализира безцелните му мисли. Нейният устрем не може да се спре дори след предупреждението на 85-годишната Леля Лоти, която твърди, че на мъж след 60-те не бива да се хваща вяра. Но съвсем скоро в опитите на госпожа Шмидт да се отърве от вечното присъствие на своя съпруг, ще стане ясно, че по избледнелите и от времето емоции далеч не са се изпарили, защото Леля Лоти може би и ще се окаже права и след дългите години брак Роза ще се запознае с чувството на ревност. Моят мъж, пенсионерът, е роман, който ще ви докаже, че дори след десетилетия съвместен живот, хората са способни да се вълнуват един от друг, да ревнуват и да бъдат щастливи заедно.